Здравейте, приятели! Това е втората ни среща за месец юли. Каня ви отново в света на музиката, лириката и любовта. И в настроение подходящо за сезона, с позитивна нагласа, ви посрещам с добре дошли в този чуден свят на песните от жанра на старите градски. И днес, дами и господа, ще имате възможност да чуете песни, които са записи от 19-то издание на Старопланинският събор Балкан Фолк. Човека, да щастлив да е до века.
ми слънчеви лъчи, здрав да среща в зори, там по росната пътека. Колко трябва на човека, да щастлива е до века. Гледай шарена турба, топла ласка в ръка и доверие в човека. Колко трябва на човека, колко трябва на човека. Добра среща и тук във Велико Търново. Как сте? Как се чувствате? Ами чувстваме се прекрасно и сме щастливи от факта, че имахме възможността да участваме в този форум, организиран във вашия град. И настроението ни е вълшебно. Как разбрахте за събитието? Как стигнахте до тук? Ами получихме покана от господин Калоян Ников, който е организатор на този на форум. И решихме да кандидатстваме, да участваме. И така. Нека да разкажете за себе си, за първи път се виждаме. Да, казвам се Петя Цекова, от град Етрополе съм и миналата година получих една покана от мои бивши, как да го кажа, колеги. Били сме в една група и 20 години не сме били заедно и ме поканиха да бъда нещо като ръководител, защото аз не се смятам за нещо, кой знае какво. Всичките са много добри и са желание и хъс да запазим традициите на България, да пеем и да топтят сърцата ни в ритъма на България. И за това сме си избрали името Оренда, което е вяра, надежда, любов в една дума и още много други неща, които обаче са преминали в християнството като религия. За вяра, надежда и любов ли обичате да пеете? Кои са ви любимите теми? Пеем най-вече за България, наистина за любовта, защото казват Бог е любов и наистина всичко около нас е любов. И ако ние осъзнаем, че сме тук на тази земя за кратко време, но изпълнили сърцата си с любов, ще направим един по-красив свят, една по-щастлива България, смятаме, че ще допринесем с нашите песни, нашето настроение и с нашата доброта. Авторови песни също. Да, пеем авторски песни от етрополски творци, предимно Бистра Александрова като текстописец, Николай Христов, който пише и текстове и музика. Днес изпълнихме две негови песни и аранжимента и музиката са негови. И текстовете също Чудно биле и Колко трябва на човека в двете категории, в които се състезавахме. Доволни ли сте от медала? Получихте сребърен медал. Ами ние сме дошли за участие без някакви амбиции да спечелим призови места, но сме изключително доволни. Благодарим на журито за високата оценка. Все пак вице-шампиони в такъв голям форум, 200 състава участват и ние видяхме колко силни представления имаше, какви добри ръководители. Тъй, че щастливи сме, аз се надявам, че групата споделя моето мнение. Всички сме щастливи и живяхме едни прекрасни мигове във Велико Търново, така че благодарим за всичко. Щастливи сме, наистина. Thank you.
Душевната настройка е много важна и за това се надявам още с първите изпълнения за днес да сте доловили духа на градския жанър. Нека да чуем още музикални изпълнения. Вълшебната думичка в песни за душата е разнообразие. Ето защо, за да се случи магията и днес, залагам именно на разнообразието от песни. Сега от концертните изпълнения преминаваме към два видеоклипа от богатият фонд на песни за душата. Thank you.
мечти. Тук по мене ти седни и не питай колко нощи плачат моите очи. И през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката, песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. Песни за душата продължава, а моята задача е да бъда настоятелна в поканата си да видите и да чуете това, което предстои в следващите няколко секунди. Вижте, няма да съжалявате. Нека да представим състава, каква е неговата история. Историята на самия състав е създаден от 1998 година. 1998 година. С първият ръководител е бил друг човек,
След това аз го поемам от 2000-та година и променям репертуара, понеже те пееха все познати песни. Ние никога не може да изпеем оригиналите както трябва. И затова реших да правя само авторски песни. И от тогава до сега само с авторски песни се явява. Мой. Кои са авторите? Мой. Аз съм автор, Ангел Шопов се казва. Текстописец и композитор? Текстописец са други, поети. Ами имаше стари учители, които бяха от самия град Искър и други такива поети. Какво ви вдъхновява, за да създавате тези мелодии? Ами вижте, когато преди да постъпя в град Искър, тогава се пенсионирах 99-та година, бях в Севернешка само от 40 години. Там бях диригент на оркестъра и последните 8 години бях главен концертмейстър. И след като се пенсионирах, реших да пробина в друг жанр. И много, действително аз много обичам и тая музика. Старите градски песни, как се казват. Те са с богато съдържание, с хубава мелодика и приятни за пеене, за изпълнение. И използвах винаги настроението на тия стари градски песни да създам и моите такива подобни на тях. Какви са темите, които ви допадат най-много? Ами, темите в старата градска песен са повече за цветята, за любовта, за живота, за спомени. Моя
Сега е време да си кажем довиждане, приятели. До следващата седмица. А аз ви пожелавам хубави летни преживявания. Довиждане! Ты не приспишь, ты не отдашь.